музеи, галерии и библиотеки, разбира се, при спазване на определения ред. По указанията на Министерство на здравеопазване. Освен това се разрешават събития на концерти, театри и така нататък на открито. Разбира се, на първо време при допустима 30% напълняемост на съответните места за зрители. При спазване отново на всички епидемиологични мерки, разписани ясно от Министерство на здравеопазването. И се разрешава и посещенията и работата на кина в рамките отново на 30% пълняемост на салоните. Това за нас, хората на културата, са добри новини и един знак, че живота започва да възвръща нормалния си ритъм. И надявам се и един знак за духа и на работещите в тези сфери, а и на зрителите, посетителите и хората, обичащи културата и изкуството. Освен тези мерки, днес имам възможността да споделя чрез вас и с цялото общество нови мерки, допълнителни за подпомагане на културния сектор в страната. Само ще припомня, до сега държавата пое пълна гаранция върху средствата на всички културни институти, държавни и регионални, опери, филхармонии, театри, галерии, музеи, читалища, да не изпускам някои, като гарантира заплащането в тези сектори, независимо от намаление или нулев обем на работа. Включително и не само по време на извънредното положение, а и до 6 месеца след него. Няма никакво намаление или ощетяване на бюджетите на хората, занимаващи с култура и изкуство, и археолозите са пуснати сесиите за теренните проучвания и разкопки. За киното парите са съхранени и подготвени за стартиране на тяхната дейност, за производство имам предвид. Във всички сектори няма нито един ощетен. Допълнително, знаете, разписахме една мярка в Министерство на културата с подкрепата и разрешението на премиера, където заделихме в Национален фонд култура 2 милиона и половина за най-засегнатите творци на свободна практика, самоосигуряващи се, които не са назначени никъде, 3 минимални работни заплати с осигуровките към тях, безвъзмездно. Изтече срока, в който се подадаха документи от желаещите лица да се възползват от тази мярка. Днес имахме и заседание на Фонд Култура, понеже са над 1000 лица, обема е голям, утре ще финализираме всъщност одобрените лица и тези, които отговарят на поставените критерии, и веднага ще се премине към подписване на договор и съответно изплащане на сумите. Това бяха първите мерки, които държавата предприе с оглед съхраняване на и на свободния сектор, и на хората, заети в държавни, областни и общински институти. Сега вече преминаваме към мерки за укрепване на дейността на
свободните творци, свободните организации, неправителствените организации на целия сектор. Свободни артисти. Тук искам да подчертая, защото имам усещане, че има някакво неразбиране в обществото. Терминологията свободен артист е европейската терминология. В понятието артист се включват актьорите, режисьорите за кино или за театър, сценографите, художниците, певците, музикантите, танцьорите и всички работещи в сферата на изкуството. Понятието артист обединява всички тези лица. Но за да е по-прегледно, ще излезе от европейската терминология и ще ги наричам вече творци. Така. След разговори с правителството и с премиера се взе решение за една подкрепа на Министерство на културата, допълнителна към досегашните 2 милиона и половина, още 5 милиона, които веднага започваме от утре да инвестираме. Постановлението не знам дали ще бъде готово за тази сряда или за другата, но ние пускаме програмите, за да могат хората да почнат да ги работят и да се възползват от тях. А те са следните. Програми на Министерство на културата за създаване на нови театрални постановки 500 000 лева. За създаване на нови музикални 500 000 лева. За създаване на нови танцови спектакли 500 000 лева. И една съвсем нова програма, породена с оглед на тази криза, но която ще остане и занапред, 500 000 лева за проекти в областта на визуалните изкуства. Още 800 000 лева ще бъде отворена малко по-късно. Програма за разпространение, съответно на театрални, музикални, танцови изкуства. Тоест за вече готов продукт, който ще го подпомогнем да могат хората да излизат на сцена, евентуално и да пътуват с него в страната, с оглед на... Виждате, че все пак това, което се отваря, зрителя е 30% от възможната пълняемост на салона, така че тази подкрепа е важна и за готовите вече проекти. Освен това, отново ще има захранване на фонд култура, Национален фонд култура, в рамките на една структурна подкрепа. Ако първата с 2 милиона и половина беше, така можем да наречем, социална подкрепа и социален фонд, тук вече една структурна подкрепа, най-вече на организациите, които са утвърдени. Тук говорим само за свободни творци и неправителствени организации. Организациите, които са утвърдени, които имат собствени пространства, които развиват във всички сфери отново на изкуствата, които понасят тежки трудности. Тук са и малките авторски кина, тук е и цирка, който търпи той сериозни поражения. Тук са всички структури, които развиват дейност и дават възможност като сцени и пространства за създаване на и за изява на всички творци. Там ще прехвърлим чрез правителството 1,5 милиона лева и още 700 000 лева в фонд култура за малки проекти, малки грантове,
които са свързани с единични артисти и целта е да провокират изява на културен продукт чрез интернет. В крайна сметка, в тези условия, в които сега живеем, може да се наложи и да поживеем още малко и в бъдеще, е добре да почнем да подготвяме иновативно мисленето си и да реализираме културен продукт и чрез възможностите, които ни дава интернет и мрежата. Така че 2 милиона и 200 хиляди в фонд култура и 2 милиона и 800 хиляди, 5 милиона. Стартираме веднага с всичко. Искам да ви уведомя, че отделно фонд култура има 1 милиони 900 хиляди в бюджета си за проекти и програми, които голяма част от тях вече са стартирали, другите също ще продължат по график. Знаете, че последните 3 години една от основната задача на Министерството с подкрепата на правителство, 3 години по 500 хиляди лева качвахме в фонд култура и от един неработещ фонд, който имаше много малко пари за дейност, той вече е една структура, която сериозно подкрепя българските изкуства. Защото там има и преводи, и анализи, и художници, и там се подкрепя в един много широк спектър. Отделно искам да обявя нещо, което съвпадна с годината на ковида, ако мога така да я нарека. Тази година през норвежка програма, всъщност на два пъти, един вече е събрал документи и се оценява, а другия ще бъде септември или октомври, се разпределят над 7 милиона лева, над 7 милиона лева, които са отново за свободни артисти, неправителствени организации имат право да кандидатстват за съвременни изкуства. Това е програма, разписана с нашите норвежки партньори за съвременни изкуства. Това са сериозни проекти и сериозни суми вътре. Така че това са мерките към момента. Мисля, че са адекватни. Мисля, че показват грижата на правителството към целия сектор култура и изкуства. Това не е финала на мерките. Ще има и още. Работи се и по други мерки. Всичко зависи все пак и от динамиката на ситуацията и възможностите за работа на пълна сила на организациите в сферата на културата и изкуствата. Така че, подчертавам, това е все още един междинен етап в подкрепата на целия сектор. Господин министър, ако сте приключил. Слушам. Теодора Енчева, BTV. Бихте ли ни казали дали сте обсъдили с министъра на здравеопазването как точно ще бъдат провеждани тези културни събития на открито? Това е едно широко понятие, което ясно, че включва различните изкуства. При положение, че има постановки, без значение в кое изкуство са те, които не позволяват да се спазват мерките, свързани с предпазване от зараза. Как ще играят актьорите в една постановка или пък някаква друга така проява културна, която има много хора на сцената? Как ще се предпазват зрителите също така? И още един въпрос, ако позволите. Имахте тази сутрин среща с премиера. Обсъдихте ли проблема с Червената къща? Знаете за критиките, които Вежди Рашидов отправи към вас и наемателите в тази културна институция. Благодаря.
Благодаря ви. На първия въпрос. Значи всеки организатор на събитие трябва да го решава по-отделно и да се съобразява с мерките. Със сигурност мерките включват за зрителя влизане по определена схема, където да не се сблъскат потоците, и такава схема всеки трябва да си направи, когато организира събитие. Със сигурност включват продажба на билети, която е 30% от салона, означава шахматно разделени хората. Със сигурност включва третиране с препарат на ръцете на всички влизащи и със сигурност третира, че всички зрители трябва с маски. Така че за зрителите аз съм сравнително спокоен. Зрителите на такива културни събития, те не са и в лицев сблъсък, всеки гледа напред и при достатъчното отстояние, ползването на маски и не сблъскването на потоците при настаняване и излизане, мисля, че гаранции никой не може да даде, но едно много ниво на сигурност за зрителя ще има. По отношение на самите актьори, музиканти, певци и артистите на сцената. Разбира се, че се препоръчва в началото да излизат по-малки трупи, моноспектакли, по-малки групи, които свирят, защото струпването на много хора за самите организатори, независимо дали държавни структури или в рамките на свободните институции, ясно е, че това не е препоръчително към момента да се осъществява. Според мен е абсурдно да бъдат изкарвани артисти с маски. Това е въпрос, който самите колективи трябва да решат вътре в... да седнат и да обсъдат. Ние даваме възможност да се провеждат такива събития. Ако аз сега бях директор на театър, както бях на Хасково 15 години, щях евентуално да се опитам да промотирам моноспектакли, спектакли, в които не са сблъскани хора, спектакли, в които мога да променя определени мизансцени, за да не създавам напрежение и така. Така че аз съм най-спокоен за зрителя. Надявам се, че и нашите колеги разумно ще намерят съответния механизъм да представят своя продукция и да са минимално застрашени. По отношение на втория въпрос за Червената къща, аз нито разбирам казуса. Ако вие ми го обясните, ще го коментирам. Мога да кажа това, което съм казвал и много други пъти. В Червената къща има смесена собственост. Защо? Защото, сега ще ви излъжа в годините, но примерно края на 50-те или началото на 60-те, един от наследниците на големия скулптор дарява своя част от къщата на държавата. Впоследствие държавата преценява, тогавашната държава, 60-те години някъде, и взима останалата част за държавна, като изплаща и някакви обезщетения, които тогава по реда, по който се е случвало. И тя се превръща в къща и паметник на културата, разбира се, и се превръща в публична държавна собственост, каквато е и досега, между другото. 2000-та година отново един от наследниците на големия скулптор по някакъв за мен парадоксален начин, защото аз съм гледал документите и изплатено на всички обезщетения тогава на времето, когато им я взимат. Успява да си върне част от къщата през реституция. И сега забележете какво връща. Тя има партерен, надпартерен и още два. Те са стаи административни и има едно голямо ателие, което всъщност е ателието на Андрей Николов, ценно и така. Значи, връща първи надпартерен
където сече връзката между останалите етажи, реституира от ателието, което е същинската ценност, 12-14 части. Тоест държавата в лицето в момента на Националната галерия, като представител на държавата, има 2/14 от цялото ателие. Връща, разбира се, някакви идеални части от двор, мазета и така нататък. Тоест влиза се в едно реално несъвместимо съжителство. Този парадокс, който го е допуснал, на неговия морал и на неговата етика оставяме защо и как е направено. Еми, който е реституирал, допуснал реституцията, не знам какви органи са тогава. Тези, които са допуснали извършването на тази реституция. От тогава, всъщност, Червената къща е странно място. Clearing House, мисля, че се казваха, които бяха наели дългогодишно от 2000-та година до миналата, фактически са плащали найем на Министерство на културата или в различни моменти, като е минава към галерията, и са плащали найеми на собствениците. Тоест, тъй като наемат 2000-та година, след това се печелят делата от собствениците и собствениците доста дълго време предпочитат да влезат в наемни взаимоотношения с съответната структура, която там оперира. Когато фалират и всъщност вече не могат да продължат дейността, галерията по наше ясно указание, но и с пълното съзнание, че така трябва, има абсолютен проект, има приготвени произведения, 14, които да бъдат изложени там, с съответната снимков материал, с съответните обяснения, с съответен филм, който се приготвя за дейността на Андрей Ников, който перманентно да се прожектира. Т.е. да се създаде така наречения музей, музеенкът или както по закона е възможно. Само че в състоянието на това съжителство, това става изключително трудно. Значи собственика частния, този първи надпартерен, всъщност е нещо като хотел или хостел, в който има денонощно придвижване на хора. Там не може да се осигури нормална охрана на това. Галерията непрекъснато се опитва да влезе в контакт с собственика и да се разработят някакви варианти на наем да му плащаме ние, държавата, нали, както преди са му плащали клиринхаус, за да може да ползваме, защото голямото е ателието, другото стаичките горе, какво администрация да слагаш. Не иска да го откупим като държава, поне към този момент не декларира такъв интерес, нали, по пазарна цена да откупим дела. Тоест, той е малко в блокаж и този блокаж от всички, които го коментират, се знае даже най-добре. Искам да подчертая. Договорите с Clearing House не са подписани 2000-та година за вовеки веков. 2013-та, нали, е подписан нов договор с Clearing House. Между другото, Clearing House са имали част някаква на експозиция на Андрей Ников, което след това е премахнато от някой. Така че аз казус под такъв характер, какъвто някои хора го представят в обществото, не виждам и не разбирам. Казус има с една къща, която е свързана с културата и изкуството на България, и която е и паметник на културата, и която е част от живота в нашата столица. Той трябва да бъде решен този казус, но има частен собственик, който е влязал правомерно, според мен неправомерно са го пуснали органите, които е трябвало, но сега той е законосъобразен. И това създава неделимостта на неговата собственост създава. Той ако беше на трети етаж, примерно да му възстановят, или втори и трети да държи, нали, пак може да се ползва под някаква форма. Това е същността на проблемите вътре.
А всичко друго и защо в годините никой не се е опитвал да се справи с това нещо? Нали? То е много лесно да коментираш, нищо не си направил, но сега коментираш. И какво коментираш точно? Кое е проблема? А вероятно запалването за тези коментари, така си мисля, става, защото миналата седмица ние засичаме в един сайт, че собственика се опитва да отдаде под наем неговата част. Той няма право на това. Къщата е публична държавна собственост. И независимо, че сме в съсобственост, тя остава такава и той няма права да отдава под наем. Така че моментално, в момента, в който бяхме сезирани, ръководството на галерията предприе действия, изтри обявата от сайта, предупреди съответно този, който е, че това е неправомерно действие и така. Но той да опита и в други сайтове да го направи, това не може да се случи. Той е противозаконно. В публична държавна собственост не можеш да отдаваш, дори да имаш ти собственост, не можеш да отдаваш. Това е. Господин Банов, да ви върна и към мерките. Понеже говорихте за всички видове, по-скоро атрактивни изкуства, едно все остава така назад в подпомагането. Става дума за българските писатели. Изключително тежко е състоянието и на издателствата. Те поначало никога не са били в леко състояние. А заради тази ситуация, даже знаят, че някои от много големите български издатели са разпратили писма, че български автори няма просто да могат физически да издават. Мислите ли в тази посока? Това е първият ми въпрос. И вторият ми въпрос е свързан с колекцията на Васил Башков. Той, нали, гастролира там в една телевизия и в нея каза, че е разсипана тази колекция. Какво можете да отговорите на това? Благодаря ви, особено за първия въпрос. Първо, писателите, поетите, те влизат и в тази мярка социалната, която беше досега. Освен това, вече стартираха сесиите за библиотеките. Знаете, че ние вече 2 години, ще бъде трета, имаме практика. Първо беше 1 милион, вече са 2, в които всъщност библиотеките в страната кандидатстват при нас с това да захранят своите фондове, което всъщност е една доста сериозна индиректна форма за подкрепа на, така сме го и мислили, за подкрепа на издателите. Така че програмата миналата година, от нея се освоиха, от 2 милиона се освоиха милиони и нещо, защото още хората не бяха свикнали изведнъж повече възможности и така. Тази година се надявам, че 2 милиона ще се освоят, което фактически ще бъде почти с 1 милион отгоре спрямо миналата. Второ, между другото, да кажа за всички програми, които изборих преди и за програмата за библиотеките и за захранване на фондовете, сме направили 2 много важни мерки с оглед на кризата. Това касае и норвежката програма. Тоест, вече не искаме самоучастие. До сега беше като кандидатстваш, ако 10 единици кандидатстваш за 10 000 лева, 1000 лева трябва да покажеш и самоучастие. Това е отпаднало. Затова са увеличени и бюджетите, за да можем всъщност да го поемем това самоучастие, без да натоварваме качеството на проектите. И другата много важна мярка. До сега имаше право до 10% административни разходи, този, който кандидатства за проекта, нали? За хората, които работят по проекта, които го мислят, анализират, действат и така нататък. С оглед на по-устойчивата заетост и надаване на хоризонт на хората да имат спокойствие, тези разходи са вече до 35% от стоимостта на проекта. Това касае и библиотеките, това касае и норвежка програма, това касае и всички програми, за които ви говорих. За да може да се наемат повече хора, по-устойчиво във времето, по-дълготрайно да бъдат подкрепени. Така че това е за писателите. Пак казвам, продължаваме с мерките, анализираме. Ще видим издателствата и къде сега ще се пускат за големи и средни предприятия, знаете, мерки на икономиката. Ще видим там къде влизат. Следим ситуацията навсякъде. Между другото, само да кажа, за да бъда почтен,
Не, че можем всичко да обхванем всички, но се опитваме, виждате, наистина в цялост да работим. Все още това, че не обявявам, не значи, че няма мярка за големите киносалони. Казах, авторските малките кина на Пресфонд Култура ще бъдат подкрепени. Големите киносалони все още мислим, вероятно ще е мярка свързана с икономиката, защото те по съществото си са търговци, въпреки че кинопоказа всъщност е достъп до изкуство. Но там е и по-голям обема на техните приходи и с вицепремиерът Томислав Дончев работим през да бъдат подкрепени през мерки на икономиката. А за колекцията на господин Васил Бошков не е така. Още от самото начало пълзяха такива слухове, че се изнася в кашони, в чували и така нататък. Имаше един клип, който се видя, че е преправен, направен и въобще не касае съответното място. Всичко, което е изнесено, изрядно се съхранява, изрядно се изнася, полагат се грижи, каквито не са полагани там за нещата. Си министър Лъчезар Лисицов Флагман, по повод вчерашното интервю на Вежди Рашидов, той каза, че той ви е предложил за министър. Това така ли е? Той не за първи път ви критикува, индиректно, многократно се е случило това. Вчера за първи път беше така по-сериозна атаката. На какво задължи това? Има ли нещо скрито, което не знаем? И продължавате ли да имате доверието на министър-председателя? Благодаря. За доверието на министър-председателя трябва да питате него. За мен е важно, че и това, което днеска ви съобщавам като мерки в културата, е важно за целия сектор и дава една по-устойчива надежда, че културата и изкуствата ще се измъкнат от тази колака, наречена коронавирус, което означава, че всички ние ще се измъкнем, защото духа на нацията е изключително важен. Аз, господин Вежди Рашидов, няма какво да го коментирам, нито съм му гледал интервюто. Разказаха ми, разбира се. Вежди Рашидов, казвам го за сетен път, един изключителен художник. Това мога да кажа за него. Изключителен художник и мога да кажа за него, че като всеки творец, който на всичкото отгоре е много талантлив, той е човек на крайностите. Така обича, така мрази. Той е човек на крайностите. Аз с него работя добре. Татяна Йорданова от Българската национална телевизия. Ако позволите само няколко уточнения за заповедта, тъй като говорихме с представители на различни институции, всъщност и те не са разбрали. Театрите могат ли да работят по същите правила, по които ще работят и киносалоните? Да са на затворено с 30% от капацитета си. Музеите какви точно мерки ще трябва да спазват? Питаха, трябва ли да има термокамери, например? Не се предвижда термокамери. Много скъпо удоволствие и доколкото се консултирах, аз много държах по едно време да има термокамери, обаче не е ясно ефикасността. Иначе аз казах на вашата колега в началото, отговорих за мерките, те са стандартни по отношение на носене на маски, третиране с препарати. Разбира се, основната мярка е тези 30%, които да дадат възможност шахматно да не седат един до друг зрителите и вече всеки организатор ще изискаме от него. Ние ще им пуснем и специално от Министерството на културата указания на всички. Ще искаме от него, разбира се, да потоците да са движещи в една посока, т.е. да няма срещане на потоци на хора, привлизане и излизане. За театри, опери, филхармонии е много рано да говорим за събития вътре, за сега само вън. Кината, защото няма живи артисти на сцената, разбирате. А иначе в музеите и галериите, естеството на всеки от нас е бил и в музеи и галерии, и не веднъж, естеството на захода е такъв, че знаете, там се движиш в поток, общо взето зала по зала, по логика. Тоест, то може да бъде
организирано от хората вътре, от администрацията, така че наистина да няма сблъсък на потоките, а хората да потребяват култура спокойно, без да са притеснени. Виолета Манчева, телевизия България On Air. Само да уточним, тъй като явно театрални пиеси няма да се играят на закрито и тук всички си задаваме въпроса на кино може при допустимост до 30% посещаемост, на театър не. Реално причината всъщност е защото киното няма живи хора, които да играят. Това ли е реалната причина и единствената? Това е основната причина, да. Защото на открито актьори, певци, музиканти биха могли, пак казвам, да представят продукти, които не са в голяма близост, все пак на открито има и повече възможност за проветение и биха могли все пак да нагласат своя репертуар към възможности без да засещават своето здраве. Киното е, знаете, прожекция, зрителя като е обезпечен, не е такъв проблема, но в вече изкуството на живо в затворено пространство там риска за актьорите е сериозен, така че те ще... Там също ще се отвори, но сега би било прибързано да ви кажа кога все пак трябва да наблюдаваме цялата епидемиологична обстановка и в България, а и в Европа и света. Господин министър, извинете, а в кината има климатизация, знаем. Тя носи зарази. Тя ще бъде ли спирана? Ще се налага ли проветряване? Вероятно ще се допълни заповедта на здравния министър или ние от културата ще се разберем с господин Ананиев. Този детайл сме го изпуснали. Да, климатизацията не трябва да работи поне на този първи етап. Благодаря. Господин министър, Дневник, интересувам се тези милиони, нови милиони левове за независимия сектор от бюджета на Министерство на културата ли са или са вече допълнителни средства дадени от правителството? Това ми е първият въпрос. Вторият въпрос, да ви върна на червената къща, след като обрисувахте тази сложна ситуация, каква е визията на Министерство на културата за бъдещето? Ще има ли къща-музей, както призовава Вежди Рашидов, или ще се търси нещо по-адекватно, или как да го нарека, съвременно за нея? Благодаря. Първо на втория въпрос да ви кажа, когато стане възможно, но пак казвам, това не може да се случи едностранно само от наша страна, когато стане възможно някакво договаряне с собствениците, със сигурност ще има къща-музей, тя сигурно ще може да се ползва и за съвременни изкуства. Със сигурност тази симбиоза ще бъде възможна и ще бъде търсена. Извинете, първия въпрос. Въпрос беше, откъде са новите средства за независимия сектор? През постановление на Министерски съвет. От бюджета на Министерство на културата? Не, от Министерски съвет. От Министерски съвет. Благодаря. Министър Банов, да попитам един уточняващ въпрос. Предполагам, сте провели разговори с управителите на театри, с техните директори. Те какво казаха? Могат ли да направят моноспектакли? Имат ли изобщо възможност да отворят, за да не стане както с заведенията в първите дни, да трябва да работят на загуба, само за да работят? Говорихме, да, онзи ден имахме онлайн връзка с всички директори на музикално-сценични, на театрално-сценични. Много са въпросите. Не виждаме в Европа все още отговор. Ние сме като в момента като едно новородено и започваме всеки ден да опипаме някакви неща, да търсим добрите решения. Със сигурност това, което говорихме с колегите, че пак казвам, трябва да преразгледат репертуара си и за началото, за старта, който сега пак подчертаваме само на открито, на закрито е забранено все още. За началото, за старта, да потърсят по-камерните заглавия, възможността, дай Боже, нещата да вървят добре, все пак виждате, тенденциите са добри, да не проръкуваме, нито да се радваме много, нито па да проръкуваме за напред дълго. Надявам се, че ще има промяна в обстоятелството, но така както изглежда от днешна дата, трябва да се търсят по-камерни неща и постепенно стига да има възможност за това да се премине и към нормална работа.
моята визия каква е? Че в един момент, дай Боже да е по-скоро, ще примем към 50% зрител, който да може да е вътре. Нали? После може да се отиде на по-високи процент, но всичко това зависи от това как се развива този неприятен вирус. Държавата ще продължи ли да дотира билетите, част от, от цената на билетите, както го прави до сега? До времето, в което гарантираме заплатите на хората, тъй като ние наистина не знаем кога ще започне нормалната дейност, в особено големите структури, опери, музикалните структури, това са тежки структури, където трябва да е много ясна, категорично ясна обстановката, да е спокойна, за да стартират нормална дейност. За това сме предприели това с пълното съзнание, да подсигурим заплатите на хората. До тогава, когато реализират някакво събитие, ще ползват само прихода съответния от събитието. Защото ние, пак казвам, сме гарантирали заплати, осигуровки и такива задължителни плащания, ток и така нататък, консумативи. Когато и тук сме дали възможност за избор на съответните институти, за да не притискаме никой, защото различна е ситуацията в България, различен брой публика и така, когато някой от нашите културни институти премине на режим, в който сам спрямо това, което вижда като програмиране и като зрител и поиска да се върне на методиката, каквато беше, ние автоматично ще го върнем и там вече почваме да преизчисляваме. Но това значи, че той е предвидил, че има пари да си изкара заплатите, да си изкара осигуровките и още допълнителни пари ще му останат, с които да прави нови неща или да подпомогне служителите си и така. И това ще бъде по преценка на съответния ръководител. Ние няма да го администрираме. Всеки от нашите културни институти, особено музикално-сценични, иска да се развива, така че в момента, в който някой стигне туда, те сами ще изявят това желание. Господин Памов, може ли, аз ще веднъж ви върна към книгите, хващам се за норвежката програма. Въобще скандинавските държави дотират издаването на скандинавска литература с огромни суми. Превода. Знам, че е затруднено положението финансово у нас, но то ред не идва вече 30 години. За такава програма за българска литература по света, дотирането на нейния превод, езика е малък, държавата просто ни е малка и разпространението на българската литература по света. Има в Фонд Култура сериозна програма за преводи. Не казвам, че е достатъчна, но има. Включително и за превод на българска литература навън. Така че работим в тая посока. Аз пак казвам, мерките, които сега обявих, не е финала на програмата за преводи. Мисля, че вече стартира. Нека видим интереса към нея, защото миналата година имах феномен в Фонд Култура. Пускаме програми с увеличени средства и така, и остават неизразходвани средства. И за българска навън има, и за чужда вътре. Има такава програма, нека видим какво е кандидатстването, веднага ще реагираме. Там, където динамично ще гледаме обстановката, ще търсим да даваме подкрепа, там, където наистина има добри проекти, повече проекти и ако не достига финансирането, ще отваряме нови сесии през годината, ще допълваме. Господин министър, да изясним, тези критерии за получаване на средства от свободните артисти, които са с до 1000 лева месечен доход са били за миналата година, както и за безлихвения кредит за такива артисти с по-висок доход, такива ли ще останат или ще се търсят и така други промени в тези критерии, тъй като се оказа, че доста артисти не влизат в тези критерии и някак си остават извън тази помощ, която наистина е полезна. Това ме вълнува. Значи аз пак казвам сега, всичко, което обявяваме като програми, то е за свободните артисти. Значи държавните няма да имат право да кандидатстват там. Така че фактически вече това е финансиране, което е съответстващо на това, което могат да правят, което правят най-добре, включително подкрепата за административните разходи, което е и заплащане, докато правят проектите.
И то е най-добре на един човек да го подпомагаш с финанси, той изработвайки продукт, който всъщност заради който съществува и който цялото му същество купнее да реализира. Така че този механизъм на подпомагане е най-чист. Това първото, което направихме с 2 милиона и половина, между другото там по броя на кандидатстващи ще има отпаднали, сигурно ще останат пари, които ще наново ще вкараме в преводи, ако има повече хора и така. Да. Имайте пари, че там кандидатства пак целият спектър. Да, целият спектър. Художници, писатели, поети, музиканти, певци, актьори, дори. Така че целта тук насетне ще бъде да не да давам, затова казвам и тази малката програма, тя е много интересна за изява през интернет, през на изкуство, за правене за достъп до изкуство през интернет, през социални мрежи и така. Той ще мотивираме вече дейност, защото това е важно и за самото същество на артиста, за духа му. А тази програма беше за тези колеги до 1000 лева, които им е горе-долу дохода на месец. Като имайте предвид, че дохода на бедност официалния в България е 380 или 390, ако се не лъжа. Минималната работна заплата е 610. Тоест ние сме взели един праг 1000, за да може да подкрепим повече колеги. Но не е етично и нормално, въпреки че знам, че всеки има проблеми. Не е етично да подкрепим и тези с по 2, 3, 5, 10 хиляди лева, защото се предполага, че те нещо са си заделили или поне знаеки ресурса, като се възстанови живота, те ще успеят да възстановят. Затова при тях е мярката, всъщност те са 1500, по 3, 4500 безлихвен кредит. Това се предполага. Иначе най-голямото ни желание е на всички да помогне. Така че това е, ако по тази мярка остане някой, ето сега го гледаме и утре ще имаме на фонд култура, има някакви казуси излизат, да кажем, бил миналата година само 3 месеца или 5 месеца на някаква временна трудова заетост, нали? Нормално е да влезе в тази програма. Ако трябваше, удължим добавяне на документи, на такива хора ще ги преразгледаме, пак ако трябваше, отвориме нова вече за допълнителна, за да може да подкрепим и такива хора, но това утре ще го решим с фонд култура. Ще оповестим тези, които са спечелили сега и ще дадем на всички възможност да допълнят документи или да така всичко, което могат, защото има много, много, много документи, просто подадено без липсват основни неща, атрибути. Няма тези хора да ги изоставим, ще им дадем възможност да допълнат своите документи. Господин министър, още един уточняващ въпрос. Ако не съм разбрал, се извинявам. 500 хиляди лева за музикални произведения, нали така? Даване. За създаване. Те са програми за създаване 4. Да. По 500 хиляди за създаване на театрално, за музикално, за танц и за визуални изкуства. И смисъл, има ли някакви критерии, специално за музикални произведения? Да речем, някой създава поп-фолк. Да не се окаже, че финансираме... Вижте, тези програми, те действат и досега в Министерството на културата, само че с много по-ниски стойности. В смисъл, те са отработени Те не са раздаване на пари, който се яви. Има критерии, и то сериозни. И ние дори в тази ситуация ви гарантирам, че няма да отстъпим от сериозните си критерии, защото важно е изкуството, което се подпомага особено от държавата, да носи своята естетика. Дали е възможно държавата да заведе дело, за да си възстанови собствеността, това, което и се полага от Червената къща? Дело за възстановяване на собствеността не мисля, защото са минали много години и вероятно извън всякаква давност.
Но това, което проверяваме, ще коментираме с премиера, но трябва да съм сигурен, че юридически основано, евентуално ако може да пристъпим към изкупуване, разбира се, пазарна цена, тъй като има несъвместимост в ползването. А евентуално отчуждаване? Бой с пръчки. От дневник да ме питате за отчуждаването. То не е магистрала, нали, да мине. В смисъл, паметник на културата е, да, публична държавна собственост е да, но все пак не забравяйте, че собствеността е най-големия досег на демокрацията. По отношение на червената къща, като че ли чухме един упрек към ваши предшественици, че не са свършили определени неща. Към Рашидов има ли такъв упрек? Не съм забелязал. А извинете, намеси си името на Яков Джараси в казуса с червената къща. Каква е действителността? Яков Джараси с... Ох, сега ще ми извините, то е известен режисьор, ама името... Димитър Гочев, извинявайте. С Димитър Гочев всъщност работят по този филм. По този филм за Андрей Николов. Имат и някакви бъдещи планове, евентуално вътре, пак казах, със сигурност ще има музейна експозиция, музейна част, но и да има и други събития. Но всичко това, даже филма е спрял в момента, заради пък спецификата на коронавируса. Но аз ще доизясня тогава, на какъв принцип беше избрана точно тази фондация да се подпише с нея споразумение за 9 месеца в Червената къща? Принципът е, че те идват при директора и предлагат определени неща, които на този етап вълнуват ръководството на галерията, защото един филм, който да бъде като част от експозицията и перманентен, това сме го виждали в много галерии по света, особено посветени така на големи художници. Това е принципа. Тя не е... Значи, червената къща в нашата част, все пак да кажа, пак да го казвам, някой да не мисли, че... Защото аз, между това съм го обяснявал, може би над 12 пъти, имам поне 4 или 5 отговора на парламентарни въпроси и го обяснявам едно и също нещо, непрекъснато. Но в нашата част... Визията ни е, че повече няма се отдава под найем. Тоест на търг и така нататък. Тя ще се работи, и това е същността, да има и музейна експозиция. За да има музейна експозиция, е нормално галерията да има там хора, които да я поддържат и да я представят. Така че може да има съвместни проекти за едно или за друго вътре, но няма да се отдава на... Тоест галерията ще си я разработва. Значи Ярослава Бубнова пред Дневник каза, че ще има публичен търг, както е по закона за държавната собственост, за нов наемател. Бубнова ще я питам какво е казва пред Дневник. Моята визия е, че те имат още 7 къщи, между другото, и на Иван Лазаров е по-нагоре и така. Моята визия е, че те трябва да си направят много ясна програма за това как да развиват тези пространства. Със съответния акцент върху големия художник, на който е била или скулптор, или живописец и така, със съответния акцент, със съответната визия, човек като влезе вътре да може да се запознае с творчество, да може да види творчество и със съответния, разбира се, акцент на поезия, на културни събития, които биха могли да бъдат част. Те трябва да направят тази визия за всичките си къщи. Така че все пак те без мен не могат да вземат такова решение за търг. Аз специално съм против. Трябва много дълбоко да ме убеди защо трябва търг. Защото търга в държавата е... Значи ние на търг вадиме, може да дойде един просто, който иде за ресторан да го направи. При държавния търг няма условия задължително за художествена дейност вътре. Държавата е казано. Тя дава и който дойде с най-високата цена идва. Така че такъв риск аз не мога да поема.
Преслава Рангелова, монитор Телеграф Медиа. Още един уточняващ въпрос за кината. Тези в големите молове ще отворят ли врати? Да, имат право. Знаете, че моловете не са затворени изцяло. Там има аптеки, банки, някакви други неща. В този смисъл ще бъдат отворени, дадена възможност да бъдат отворени и кината, киносалоните. Защото те имаме и някои отделни кина, слава Богу, все още. И то хубави, сериозни авторски кина, но повечето кина в България са в моловете. Така че достъп има, моловете са отворени, просто към аптеките, банките и това ще работят и кината. Моловете все още не са освободени в пълния си обем на работа. Благодаря ви много. Може ли само успешен ден? Да, разбира се. Към допълнение на въпроса на колегата от Вестник Дневник. Знаете ли кой, защо и срещу какъв найем пусна фондацията на Яков Джераси да стопанисва Червената къща? Благодаря. Ани Иванова, Антени. Е, директора на Националната галерия. Има някакви договорни отношения там. Но пак казах, те са временни по посока на съвместни проекти, те не са за стопанисване. То ако можехме да стопанисваме, щяхме първо да сме подредили, тя чака цялата колекция, казах ви, с избраните произведения, къде да се разположат, с съответно фото си, с съответно текстове и така нататък. Просто не можем да влезем в реално случване. А иначе галерията ще прави проекти и с тях, и с други, и с всички, които предлагат интересни, иновативни неща и могат да подкрепят в крайна сметка българската култура. Срещу какъв найем, извинете? Не мога да ви кажа това. Мисля, че не е, Ваня, мисля, че не е найем, а те имат договор за да изработят този филм. Няма найем. Те не са, няма найем за ползване и така нататък. То ако има найем, тогава трябва, както колегата каза, трябва търг да се прави. Това ли е? Благодаря, лека работа на всички.